И Хонда напуска пазара на Великобритания. Японският автомобилен гигант затваря единствения си завод на острова до 2021 година, но не заради Брекзит. Изпълнителният директор на компанията Такаширо Хачиго побърза да подчертае, че закриването на завода Суендън идва заради трудности в Европа, а целта му е да се пренасочат усилията на компанията към региони с по-високи продажби. 3500 души остават без работа на фона на неяснотата около бъдещето на Обединеното кралство след Брекзит. Ще се концентрираме върху електрическите и автономните автомобили. Не закриваме производството си само тук, но и в Турция. И това няма връзка с Брекзит. Насочваме се към Северна Америка, за да подобрим глобалната си продукция. Официално не са ни уведомили, но можете да си представите. Шокирани сме. Имаме семейства, деца, притесняваме се. Чухме нещо за среща, но можем само да чакаме. Във Великобритания работят около 1000 японски компании с около 140 000 служители. Инвестициите на страната на изгряващото слънце са около 78 милиарда долара. Honda, Nissan и Toyota произвеждат заедно и половината от колите в Обединеното кралство. Амазон инвестира 700 милиона долара в електрически пикапи. Технологичният гигант влага парите си в американския производител на камиони на ток Rivian Automotive. Така лидерът в онлайн търговията засилва подкрепата си за новите автомобилни технологии. А това става факт два дни след като Amazon и General Motors започнаха разговори за инвестиция за между 1 и 2 милиарда долара в американския автомобилостроител. Според анализатори, Rivian би могъл да бъде оценен на между 3 и 4 милиарда долара след престижната сделка. Инвестицията в компанията идва на фона и на високата оценка за конкурентите му Tesla, чиято пазарна стойност на Wall Street е над 52 милиарда долара. Компанията на Илон Мъск дори се опитва да подобри това с ръст в производството на седана Model 3. Rivian е създаден през 2009 година в Плимут, щата Мичиган, и си бе поставил за цел да се превърне в първия автомобилостроител, който пуска на пазара електрически пикап. Моделът Team R1T може да се поръча предварително на базова цена от 61 500 долара. Производството на автомобила, който бе представен през ноември 2018, е насрочено за 2020 година. По-рано Amazon инвестира и 530 милиона долара в производителя на автономни превозни средства, компанията Aurora. Пурите на Habano с рекордни продажби за 2018 година. Кубинският производител на луксозните тютюневи изделия отчете невиждан успех. Продажби за 537 милиона долара. Вицепрезидентът на Habano Хосе Мария Лопес обяви данните на 21-ят фестивал на пурите в Хавана. Той се похвали със 7% по-голям ръст в сравнение с този през 2017 година. Това е рекорд за цялата история на компанията и производството на пури. След договарянето на туризма и търговските отношения с Съединените американски щати имаме ръст на туристите, а оттам и на купувачите. Повече пури пушат обаче и местните в Куба. Компанията се похвали още, че Китай е надминал Франция и вече е вторият по големина пазар за пури Habano в света. Най-много от продуктите им все пак се пласират в Испания. Фестивалът Habano в Куба, който празнува своята 50 годишнина, показва най-популярните 27 марки тютюни в страната. Китай готви първата ЖП гара с 5G интернет покритие. Влаковата станция в Шанхай ще бъде пионерът на супербързата мрежа. Китайският гигант Huawei работи за пускането на базовата станция в града заедно с China Mobile Shanghai. Броят на пътниците на гарата за ден може да достигне 300 000, а това често води добавен интернет. Гигантите обаче са убедени, че техният 5G Wi-Fi ще позволява теглене, например, на филм с висока резолюция от 2 гигабайта за по-малко от 20 секунди. Може ли една Кока-Кола? Днес тези работи са свързани с 5G технологиите. Ние ще направим така, че цялата гара да има отлично 5G покритие. Така първо ще посрещнем нуждите от бърза връзка на пътниците, а по-късно 5G ще влезе и в управлението на железницата. Създадената от Huawei 5G базова станция също е в състояние да произведе и максимална скорост на интернета от 1,2 гигабайта в секунда. Властите твърдят, че ЖП гарата в Шанхай ще бъде напълно покрита с цялостна 5G система до края на лятото.
Фиат посрещна върволица от луксозни коли за годишното си автошоу. Четвъртият пореден фестивал на класическите автомобили Ад-Дирах се провежда в покрайнините на столицата на Саудитска Арабия. Над 600 стари, луксозни и много редки коли на повече от 50 години традиционно са представени на автошоуто. Тази година на изложението се показват и оригиналните превозни средства, използвани от крал Салман бин Абдулазиз Ал Сауд. Останалите автомобили са собственост на саудитци от цялата страна и от държави в Персийския залив, Европа и Съединените американски щати. Тази година общо 120 коли са включени в експото с идеята да бъдат продадени. Всяка година сме по-взискателни по отношение на качеството на колите, които се представят тук. Не приемаме всякакви автомобили и през следващите години ще повишим още качеството на участниците в авиошоуто. Фестивал включва голям търг на редки коли и ретро автомобили. Продават се и луксозни части и аксесуари, които се търгуват по целия свят. Цената на всеки от автомобилите се коментира само при намерение за сделка или в рамките на официалния аукцион. А спекулациите са, че на това автошоу може да се направи сделка и за милиони.